И здравейте на всички, аз съм Троликс, тук с мен е Дани и днес е втория епизод на Punch Club. Нека да си започнем сейва, да започнем от начало. Не от начало, да си започна, къде съм стигнал. И последно, да, бях тук. То май си ми спамва тук обикновенно. И какво ще направи днес? Днес мисля, че днес ще е първия ни мач в лигата на Силвър. Руки лиг. След 2 дена мисля да направя днес този матч. Естествено аз съм най-долу. И с кой ще се бия? Този ще бъде лесен. Неговите статове са 1-1-1, моите са 2-1-2. Това е по-добре. И храна ми трябва... Като гледам. Хайде бе. Извинете за това, хора. Ще издадем една пица. Нямаме пари, забелязах, че отидем да работиме. Нямаме пари за автобуса. Да, добре. Стамината ни на ниво 1 вече. Това е лошо, но ще си продължим работата. Поне мисля да работя 2 пъти, колкото да изкарам пари. И да успея... това си ми дава скил, който е прекрасно. Но стамина, ако ми дадеш още едно стамина, ще си прекрасен. Благодаря. Сега вече сме гладни, нямаме енергия. Утре е матча. Ще се върнем до къщата. Сега всичко ни е едно. О, не. Ще се приберем, ще ядем. Матча е днес. На нас всичко ни е 1-1-1. Ще тренирам поне колкото... много съм уморен. Няма значение, хора, нека да започнем битката, няма да спестявам нищо. Да се надяваме, че това ще е равностойна битка. Доста. Но да видим кой ще победи. Така, първи удар е от мен. За сега този ме повежда и то доста. Ако поне силата ми беше на ниво 2, ще да е поне малко по-лесно за мен. Но всичко е 1-1-1 и на двамата. За сега той ме води с 4 хелт. С 5 вече ме води. 5 пъти по-малко, 5 по-малко. Предполагам, че този матч ще е провал, защото за сега той ме разбива. Ако успя да направя няколко добри удара, няколко поредни, ще е хубаво. Мисля, че трябваше да поспа малко поне в средата на деня, поне се дигна стената на ниво 2. Но грешки. За сега това ме води до доста. Това ще е доста дълга битка. Доста дълга. Просто аз нямам шанс, смисъл. Нямам и някой скил да включа. Двата скила са ми еднакви. Но не знам. Нека да се надяваме да имаме няколко поредни доста добри удара от нас. Дали имаме някакъв шанс? Не, вече нямаме. Да се надяваме, че ще имаме добър. Не, води ни с 25
Край. Ние ще поне му взехме и ние доста голяма част от неговия хелп. Това означава, че не сме най-слабите, но не сме и най-силните. Очаквах да се представим доста по-добре, но не. Ние сме на 9, а то на 39, вече сме на 8. И загубих. Но имаме 30 щастие, какво ти да е това, и 60, загубихме 60 живота. Skill point. Супер. Да видим. Аха. Какво да започнем? Така. Дали да вземем ритмик? Kick is powerful but need more energy, agility, defense, change of hitting an enemy. Give you a chance to... А това? Now you can see more details about fighting skill. Аха. Но кое да вземем? Кое ще ни е в по-голяма помощ? Kick или dodge? Предполагам, че Dodge ще взема за сега Dodge, защото ни трябва ни по-голяма, по-добра защита. И ще се запиша и за следващия мач, който след 2 дена. И ние сме уморени, затова ще се прибера да спа. И ще тренирам, предполагам. Да, ще отида после в фитнеса да... Някой ми звъни по телефон. Здравей. Хей. Виждам, че започва да се бие... Не може да прочита. Така, оставил си е наръчника за борба. How to train properly. Така. Increase the damage of also increase energy, така, stamina, agility. Choose skill with high damage level. Kicking, dodging, and other skills that request agility will not be effective. Значи трябваше да взема кик, а не? Кик и додж са едно и също. Не знам. Тренинг. Dodge enemy attacks. Значи и за агилитето трябва да доджвам. Значи ми трябва голямо agility, моите малко. За стамината ми трябват някакви energy is your power, значи с стамината се предпазваме. Тук материал. Значи за стрената ще почнем пътя на мечката, за агилитето пътя на тигъра, а за стамината пътя на костенурката. Това предполагам, че ще е доста далеч. Добре, сега. Нека да поспим колкото до възможност най-дълго. И колкото ми се изхвърли храната. Така, вече сме гладни. Ще си изям последната пица и ще поспа още. Добре. Отиваме до магазина. Не. Бих искал да видя в Мик. Мисля, че Мик ти дава и храна безплатна, но не съм сигурен. Би трябвало Мик да... Мик даваше и безплатна храна, но не вечно. Той знае, че имам пари. Ах ти, Мик. Добре. Така. Пица Итър. Някакъв нов квест. Мит Кейси. Добре.
Ми. Ще си взема 2 меса. И ще си запазя пари после за фитнес. Кафе. Дай да отидем в кафенето. Окей. Нека да видим какво ще така, анкисия ница. Подаването на пица не дава толкова много пари, но това какво... Тук ще трябва да спасим Апу от кръци, но нека сега да отидем да ядем и да си починем още малко. Този епизод мисля, че ще е малко по-дълъг от миналия, защото миналия беше едва началото. И да. Предполагам, че ще изиграя още един матч, още една битка. Ще мина. И загубих малко така. Ще ям другото месо. Така. И колко време имаме до матча? 2 дни. Добре. През това време мога да тренирам. Но не тук, естествено. Ще тренирам във фитнес. Така. Тук влезем. Давай, плати. Останахме с $1, после трябва пак да работиме. С кое да започна? С кое? Давай, стрент искам да вдигна малко. После ще вдигна agility-то и стамината накрая, защото тук се вдигат явно стамина и agility, което е прекрасно. А при трите се вдигат още по-добре за мен. Вече стрент и стамина са ми на ниво 2. Започваме да се... Така вече не ни се тренира. Нека да вдигаме малко щанги. Още малко стрент ни трябва. Бих искал да вдигна agility-то. Agility-то искам да го вдигна. Мисля, че това е за agility. Да, точно така. Ще го вдигна и то на второ ниво и... мисля да се прибера. До мача мисля, че остава 1 ден, а не 2, още са 2. Да, и ще си повдигна още малко стамината. Така, гладни сме вече. Аз пари нямам, затова е време пак да пробваме с Ник. Нали ще ми даде храна този път. Колкото да отида да поработа малко до края на деня. Защо не ми дава храна? Благодаря. Ще отида да работя. Прекрасно, даже сега имам още малко. Така. Мача е утре. Не сме загубили никакви скилове. Мисля да изработя още веднъж, колкото да имам 100 пари. Така ще свърша с работата. Не сме толкова уморени, не сме толкова гладни, но ще отида до магазина. Да си купя нещо. Пак стана нещо с записването. Какво? Какво иска това, бе? Добре, нека да този е добър. Този има много agility, така че мисля, че може да доджва много. Но няма много сила. Мисля, че по сила съм доста по-добре от него.
Не доста, малко по-добре, защото съм... Не, на второ ниво, неговата е на първа, но... Той ще... повече ще дочва. Само си седи и си гледа. Човека нека... Няма проблем, не може да вземе нещо и да го удари, той да ви помогне, но няма проблем, айде, нали, това все пак е игра. Дали това ще е първата ми битка и която ще победя? Предполагам, че не. Да се надяваме. Предишния сейв го бях победил този. Така като гледам, май той ще победи мен този път или пък не. И сега го, водя го. Мисля, че няма шанс да ме обърне. Да, 15 хилт няма шанс да ми вземе толкова наведнъж. Така че, мисля, че победата ми е в кърпа вързана. Както се вика. Така ще изиграме този бой, ще го изиграме. Ще взема храна от Апу. И това ще е от епизода. Мисля, не беше толкова хубав, не беше кой знае какво. Не направих много, но направих много просто в този епизод. Очаквах да направя повече, но малко по-късно ще има и друг епизод на Punch Club. Няма шанс да ме победи. Просто си бие касата и не му пука на човека за нищо. Така, 5 рунд от 20. Едва ли ще се биеме 20 рунда, като е на 20 кръв, аз съм на 51. Край, тук го бия. Той предполага, той няма шанс да ме победи. Така, победи го, прекрасно. Загубих хелт, но имам щастие. Така, няма значение. Нека да си купа малко месо. 3-4 мисля, че е достатъчно. И една замразена пица ще си взема.